Диагностика. По белтика на яйцето вид изменение. Какво значи белтък като кълпак над жълтъка магия от специалист? Мехурчета около жълтъка аматьорска магия. Белтък във формата на гроб, паметник магия за смърт. Мъгла около жълтъка завист, ревност, зложелателство. Белтък прониква в жълтъка опит за обсебване от зла същност, магия за психическа болест, мехурчета на повърхността, злоумишленост по конкретна тема, нишки от жълтъка към повърхността, локален блокаж на отделен орган. Тълкуване на яйце, мътна вода, раздвоен жълтък, сякаш нещо го пронизва и разполовява. Нарушение на чифтни органи с окръглена форма, например очи, яйцници, бъбреци. Прозрачна вода и жълтък, напомнящ медуза. Отгоре белтъкът е бял, по краищата прозрачен душевни преживявания поради силен негатив, обида, злоба, които рушат цялото биополе. Прозрачна